Его нашия Каси. Тук се лиже. И виж на колко високо е. Не да е много да снимаш, но така, че не е много чисто. Сега ли се усети, че... какво търсиш? Какво търсиш, Каси? Ами, че е сладък. Каси? Дай му цунка. Каси. Аз ще те намажа после да не си хванал бълхи отвън. На Каси? Ами виж как са такова. Не, аз или той? Той. Него. Окей. Аз съм взела такова има за намазване. Красимирча. Аз нямам бълки. Ти нямаш, ама тебе още. Не, ли бяхме слагали някаква си имунизация против такива? Намазане, ама не знам колко месеца, 2 месеца или колко издържа. Не беше ли в самия такова, самия шампуан? Не в шампуана. И там, като си ходил при доктора, трябва да си го намазане. Да, ама ти беше казал нещо за шампуана му. Не, шампуана се пръска с него, не, аз съм взела такова. После ще го намажем. За всеки случай. Аз съм взела една четка за против бълхи. Да. Ай, че си казак. Кажи здрасти. Отвори уста. Здрасти! Отвори уста.